Това ми се спира, хора, това ми се спира. Сега правя май втора част. Естествено. Така. Гланс. Такова. Само че не нагада на четката. Ще я намерим. Четки, къде си, комши? Това ли си? Къде си ма? Къде си ма? Хора, получавам! От тук отидахме до Парадайс, за да пиеме протеин, а ти тук си имал една каца с протеин, брат. За контент. Много ми се пие вода, брат, но не трябва, Дани. Всичкото това ще бъде на празно, ако сега пием вода. Хора, четката е била точно под носа ми. Под носа ми ви казвам. Това е нещо неочаквано. Да ви кажа, трябва да очаквате по-малко видео от мен, защото ми снима и трябва да купа камера, която вече ми писна. До тук ми е, до гуша ми дойде, до гуша. Нека да си направим един бърз един. Се забравя да нанеса ето този мисля. Ама какво да го мисля? Лампичките пък сега трябва да светна мани. Да, ето за Свети Валентин. Честити самата Свети Валентин. Не, тук стана голяма лудница сега. Как да го правим това? Брик брадър. Не, му цапах туалетката. Мани ми трябваше тази четка. Поне да се говори. Ма какво сега е това, бе? Леле мале. Ма голяма съм известна, голяма. Иначе друга няма като мен. Като мен няма такава инфлуенсърка. Като мен. Нека това видео да стигне 100 000. И после ще видим как ще ми дойдете на хора, това много трудно се прави така с телефона. Това е доста. Добре. Сега искам тук много мъничко. Ето така искам да се получи. Нещо ето такова. Искам да направим нещо много фейк. Хора, искате ли да се направим на клон? Аз ще се правим на клон. Хора, ще се правим на клон. Много обичам такива чертежи да си правя. Аз ще се правим на клон. Ето, взимам от червеното. Почвам да правя точките. Така, хора, това е много за клон, се прави много трудно. Трябва ми повече такъв продукт. Се опитам. Само трябва да съм много внимателна. Точка. Така. Хора, не знам дали. Хора, това стана супер декривно. Стига! Помните ме на какво прилича. Да се получи. Какво ме гледаш? Какво ме снимаш? Какво? То не се получи. Не се.
Мисля, малко е така. Хора, нищо не стана. Нищо не стана! Малко ще обясня. Така. Туалетна хартия. Обаче си. Пред, че поне ми помага гъбата. Хора, аз си мисля, че това е много сложно. Чорапа ми нещо ме захапа! Хора, тук съм нанесла много количество. Аз то продукт мале. Поводявам, що се чувствам как брат ми, когато ме гримираш. Обаче аз не съм го снимала. То ми беше само за първи път брат ми да ме гримира. Абе, помагам тебе, помагам ти. Каква та пъпка ся? Мау. Кнал. Изтрих ли го? Хора, поводявам! Много бърз грим, обаче всичко се провали. От тук ми дойде рагужа. Кой знае това на какво мириш? Кой знае това на кой мириш? Това ми беше от употреба. Шъгувам се. Не е това. Сега искам всичко да щупа. И тук си обикисях туалетката. Обикисях си всичко. Колко туалета ще ми... Туалета хартия ще ми трябва най-навън. Къде размия? Ако искате да си направим роза, абонирайте се за канала и очаквайте още интересни видеа от мен. Това беше най-палавото видео. Чао! Опа! Абонирайте се за канала за още такива интересни видеа. Чао! И се постарах много да поясня. Чао! Обичам ви! Чао!